Здравейте! Днес от ViPodcast ви представяме новия Garmin Vivo Active 6. Съчетание от стил и иновации, създаден да отговори на нуждите на активния ви начин на живот. С своите 42 мм корпус и 1,2 инчов AMOLED дисплей с резолюция 390 по 390 пиксела, Vivo Active 6 предлага ясна и ярка визуализация дори при ярка слънчева светлина. Часовникът е снабден с 8 ГБ вътрешна памет, което позволява съхранение на повече музика и приложения. С сертификация за водоустойчивост можете да го носите при плуване и други водни активности без притеснения. Vivo Active 6 включва над 80 вградени спортни профила и функции като каданс, дължина на крачката и време на контакт с земята, които помагат за подобряване на вашите тренировъчни показатели. Също така предлага и нови функции като Garmin треньор и ежедневни предложения за тренировки, насочени към пешеходни активности. Часовникът разполага с интелигентна аларма, която ви събужда елегантно с вибрация, за да започнете деня си свежи. Благодарение на функцията Garmin Pay можете лесно и безопасно да извършвате безконтактни плащания директно от китката си. Също така, часовникът предлага проследяване на стреса, нива на кислород в кръвта и мониторинг на съня, за да имате пълен поглед върху вашето здраве. Със своите елегантни цветови варианти и алуминиев корпус с силиконова кришка, Vivo Active 6 е както стилен, така и функционален. Посетете ViPodcast днес и открийте Garmin Vivo Active 6, вашият партньор в активния начин на живот.